Гледаш ли картицата? Па гледам. И? Кой е картицата според теб? Кой картица? Нали? Картицата, дето кърти. Разкажи. Картицата е, когато почна да те роват и излизаш като изорана картица. Това е. Откъде? От почвата. Откъде е другаде? Картицата е от почвата и като ореш и съответно картицата излиза и вика, какво стана тук, защо ми нарушавате спокойствието? Имени лапички, така, оре, брачи, прави си дупчици и никога не се показва отгоре. Само трябва да изореш. И като изореш, какво ще правиш? Тя си намира друга дупка. Много съм умен напоследък. Какво мислиш за известните личности в България? И световните звезди? Световните личности. Денис Родман, например. Денис Родман, нищо не ми говори. Дайте ми нещо по-такова. Войвода попитайте. Той... Той е баскетболист. Те с баскетболистите нещо не се разбираме. Много са високи. Говориме си така. Баскетболисти. Нещо друго, нещо известно, наистина. Азис? Азис, това дето е половин човек, половин нищо. А сега в картицата гледаш ли? И къде да го видя, като аз имам 3 програми. Кои? Що имаш само... Втора и трета, смисъл. Какво се смее напоследък? И това да. Заслужават ли много пари известните личности? Заслужават ли си хонорарите? Ами да. Защо? Да. Просто причина, че са го постигнали по някакъв начин. С много труд. Някакъв такова. И късмет. Много съм умен напоследък. Ти с какво си известен? С моята неизвестност. Вярваш ли в извънземните? Аз съм извънземен. Аз си чуда въобще какво правя тук. Ти от коя планета си? Идеално стана. От коя планета? Планетата Земя. Нали си извънземен? Аз кацнах преди 50 години и една и се чуда какво правим. Питах майка. Откъде кацна? Аз сега ги питах. Викам, какво направихте, че е друга да живуркам. И те не ми отговориха. Това е отвратителна работа за мен.